с радост обявявам, че завода в Стара Загора, в община Стара Загора, в град Стара Загора, е най-роботизирания завод в България. Нещо, което ще се убедите след малко. Тук няма тежък физически, неблагодарен физически труд. Тук работят хора с високо интелектуално ниво, инженери, програмисти, електронщици, хидравлици, пневматици и така нататък, да не изреждам всички тези съвременни специалности, компютърни технологии. След малко ще видите вече свързаност на работата в този завод, мониторинг на всички процеси, които се случват и които ще бъдат изпращани, и вече това е факт, до Арсенал Казанлък, където е майката, където се намира най-голямата в България ERP система. Ние още преди 10-на години внедрихме ERP системата, която се внедряваше в рамките на 3-4 години, без която в момента вече не можем да работим. Този завод е съоръжен с необходимите сензори, с необходимите съоръжения и така, макар и дистанциране на 32-3 км до Казанлък, ние там виждаме пулса на този завод, как работи. Благодаря на електронщиците, на хората от IT специалистите на Арсенал, на всички, които съдействаха това да се случи за първи път. Такова нещо съм виждал в живота си за сега, само и единствено в Япония и Щатите. Още на входа, от лявата страна, ще видите на мониторите как действа системата, и то от днес. Естествено, изпитана е предварително. Само като обща информация за тук присъстващите, тъй като повечето от тук присъстващите са, освен политици, и инженери, ръководители на предприятия, тук от региона също, големи предприятия. Само за общи сведения искам да кажа, че Арсенал се развива изключително бързо. Арсенал влага изключително много средства, за инвестира в строителство, в разширяване на дейността си. Само за тази година, до края на годината, сметката показва, че ще достигнем 300 милиона инвестиции. 300 милиона! Обърнете внимание, когато в България се откриват разни заводи, айде да ги нарека заводчета, където се хвалят, че откриват, хора режат ленти, 12, 15, 20 милиона. Аз говоря 300 милиона за тази година. В този завод до момента са вкарани 40, очакваме до края на годината да има още едно 20 милиона, пътуват машини, съоръжения, оборудване и така нататък. От днескашния ден нататък ще преминаваме лека по лека към работна седмица 7-дневна и работен ден 24 часа. Работно време, 24/7. Нон-стоп производство, защото ще видите, че нашите работници, които най-общо са боядисани жълт цвят, не ще ли заплата минимална, не ще ли максимална, не ще ли отпуски, работят и толкова с 24 часа без почивка. Говоря за роботите и манипулаторите. За да получите и още по-добрата представа за Арсенал, за последните 4 години, значи след 20-та година, до края на тази година ние ще достигнем общо 800 милиона инвестиции. Тази цифра, предполагам, на всички вас говори изключително добре за какво става въпрос, за какви мащаби. Да благодаря на тези политици, които ни подкрепяха последните години и ще ни подкрепят за бъдеще. Основно, не се срамувам да го кажа и това не го считайте за предизборна агитация, основно от ГЕРБ. Тази партия, която дълго време ръководи България, не говоря за финансови подкрепи, говоря за логистични подкрепи, които за нас са много важни. За нас финансите, разбира се, са на първо место, но и логистичната подкрепа е изключително важна. Искам да им благодаря. В тази връзка искам да поканя кмета на град Стара Загора и господин Томислав Дончев, който представлява най-висшото ръководство на партия ГЕРБ. Да, тук има три приготвени ножици, да опънем една лентичка, да прирежем символично и да открием този нов завод. Благодаря ви, заповядайте, господин Тодоров. Честит завода!